Ако искате да свалите такъв лагер, без да го повредите, определено няма да можете да използвате гаечен ключ и клещи. Можем да използваме този издърпвач на вътрешни лагери, който може да се използва в диапазона от 16 до 38. Поставете теглича в лагера, завъртете горния винт, за да го отворите, закачате трите щипки във вътрешната стена на лагера, регулирайте позицията на двата опорни пръта и след това завъртете горния винт, за да издърпате лесно лагера. Цялото му тяло е обработено с висока температура и огън, а неговата твърдост и качество са много добри. Освен това можем да завъртим нокътя на лагера с вътрешния отвор и да го монтираме, за да стане издърпвач на външен лагер, като външен вал. Трите нокти са директно окачени на вала, а външният лагер може да се извади чрез завъртане на винта на клика. Това е много удобно и наистина значително подобрява ефективността на работата ни. Такъв лесен за използване издърпвач на лагери с двойно предназначение, нашите ремонтни техници трябва да закупят такъв. Връзката е подолу, не я пропускайте, ако имате нужда.